Необичайно хоби има Пламен Герганов от Враца. Той изработва миниатюрни копия на музикални инструменти. В работилницата му вече има десетки готови модели на народни и класически инструменти, а чрез негови приятели те са стигнали до колекционери от всички континенти. Повечето от моделите на майстора са толкова малки, че се побират в човешка длан, а най-миниатюрният е с размер само 3 см. Пламен Герганов е музикант и преподавател в гимназията по изкуствата във Враца и познава в подробности конструкцията и особеностите на гайдите, гадулките и тамбурите. В основата на всичко това е, поне аз така си го разбирам, моето лично желание да в някаква форма да пресъздам това, което по принцип го пресъздавам като музикант, като изпълнител, свира на гадулка. Пламен е единственият майстор у нас, който прави модели не само на народни, но и на класически музикални инструменти. Изработва ги изцяло от естествени материали. Разбира се, много голяма носталгия има. Българи, които са в чужбина, прибирайки се в България, са ме търсили за подобен род подаръци. Даже са ме търсили не за само народни инструменти, примерно класически инструмент, пиано или китара. Запазена марка на майстора на гадулки са фолклорните елементи, които изработва под микроскоп и с които украсява творбите си. Задължителното условие е на тях да има надпис «България».